добра тренировка. Натягата се получи днес. Въпреки че се чувствам невъзстановен от агрофитнеса в неделя, днес сме вторник, все още се усещам задните бедра натегнати от постоянното навеждане да скубя тревата. Добре, основните работни серии много добре, двете двойки на 221 кг и последната вече се поизморих, но реших да я направя така наречената максимална серия след умора. Сложих 236 кг, най-голямата тежест в този втори тренировъчен период до момента. Гледам клипчето, не успях да изпълня краката добре в крайната фаза, така че принципно е неуспешен, но лично аз съм много доволен. Успях да издърпам щангата догоре, не я изпуснах, но не заключих колената. Така че неуспешен опит, но аз съм много доволен. Добре, продължаваме.